Уважаеми колеги фармацевти, имам удоволствието да представя на вашето внимание една кампания за контрол на диабета под наслов 6,1 милимола, цел на всеки един работещ в аптека фармацевт за постигане на един оптимален контрол на диабет. Стартирахме тази инициатива с една единствена цел – да повишим професионалните компетенции на колегите, работещи в аптеките, и разбира се да направим по-достъпен и по-разпознаваем за обществото маниера на фармацевта да работи в пряка връзка с всеки един пациент. Искам да ви поканя да се включите в тази инициатива, защото смятам, че, както знаем, фармацевта е най-достъпният здравен специалист, и защото диабета е една пандемия, обхванала цялата страна. Идеята е чрез тази дискусия ние не само да надградим знанията, които имаме до този момент събрани, но разбира се, чисто професионално, под формата на мини-колегиуми, да коментираме всеки един случай и по този начин наистина да повишим професионалните си компетенции. Използвам и платформата на Credo Web да се обърна към вас и респективно да ви поканя. Молбата ми е обаче да се обърнете и към своя търговски представител или медицински представител, или дилър в най-лошия случай, за да получите тази анкета и ние да преценим до каква степен вие сте запознати както с хипогликемията, така и с хипергликемията. Имате ли такива пациенти или не? Идеята ни е, естествено, цялата тази дискусия да бъде прехвърлена като консултация и към гражданите, така че ви моля да бъдете отговорни и тези от вас, които имат такива пациенти, наистина да влезнат с въпроси в дискусията. Идеята е вие да поставяте въпроси както към доцент Тодорова, която е основният лектор на тази кампания, така и към мен или към нашия екип, във връзка с проблеми, които са възникнали в обслужването на такъв тип болни.